един прекрасен ден дойде тя пак при мен. И както в миналите дни опита се да ме плени, обърнах се и тръгнах тихо от тъмният и прашен път. А тя стоеше неподвижно и тихо ме попита тя: кажи ми, мило, кажи ми, защо ме мразиш, погледни, какво по-грешно аз направих, кажи ми, мили ти, кажи ми, но нищо повече не казах. И тихо аз и продължих, обърнах се неволно пак, да те видя за последен пак при мен. И както в миналите дни опита се да ме плени, обърнах се и тръгнах тихо тъмният и прашен път. А тя стоеше неподвижно и тихо ме попита тя: кажи ми, мили ти, кажи ми, защо ме мразиш, погледни ме, какво по-грешно аз направих, кажи ми, мили ти, кажи ми, но нищо повече не казах. И тихо аз си продължих, обърнах се неволно пак, да те видя за последен път.